Здравейте хора и добре дошли в днешното видео. Това, което гледахте преди малко, беше моята сутрешна рутина, която си правя всеки ден, но днес денят е малко по-специален, тъй като имам рожден ден, ставам на 29 години. Не съм предвидила нещо, кой знае какво за рождения си ден, няма да се случват някакви много по-различни неща. Днес почивам от работа, но въпреки това имам един разговор с клиент, съм се насрочила. Плюс това имам среща с момичетата от екипа на Mindful Habits, с които работим по програмата за месец март. Така че с тях ще имаме една среща, в която ще доуточняваме някакви неща. Отделно на това, въпреки че не ми се искаше, но ще и трябва да си изчистя къщата и да се изкъпя, тъй като косата ми вече е под всякаква критика. Казвам, че не ми се искаше, защото това го бях предвидила предния ден да го направя. Днес е петък, аз го предвидих да го направя в четвъртък, за да може днес денят ми да е свободен и да си го дам сама на себе си, но, както и друг път съм казвала, плановете са за това, за да се развалят и трябва да бъдем адаптивни, но не е нещо кой знае какво, така че ще отделя малко време за къщата и в последствие за себе си. Имам още няколко задачки, които искам да свърша, но да, те ще са по-нататък, може би след обедните часове. Сега ще ви взема с мен да ви покажа как ще мине целият ден, а вечерта най-вероятно с Тяната ще го и прекараме някъде, ще се почерпим. Затова казвам, че няма да е нещо вау, не съм организирала някакви специални неща, не съм си... Нали, има някои хора, които се правят спа ден, ходят на масаж и така нататък. На мен не ми се случиха така нещата. Не съм ги планувала да се случват по този начин, но все пак рождения ми ден, аз съм въодушевена и да, щастлива съм. Просто с рождените ми дни винаги съм много щастлива и превъзбудена. Не знам човек, който да не е така, но аз обичам рождените дни и все още не се притеснявам от цифрите, че се увеличават, но това е за все още. Нещо, което видяхте в сутрешната ми рутина е ето тази книжка, между другото. Щастлива всеки ден от списание Вдъхновения. Беше ми подарък от моята шефка за коледните празници и доста ми харесва. Тя е с такива положителни мисли, утвърждения, тази книжка, и всеки ден се казва да се прочетат по няколко от тях, да се вникне в тях, да се помисли над тях, да се вникне в тях и така нататък. Казвам ви го това, тъй като отскоро в сутрешната си рутина, освен разтягане, дихателни упражнения и коремен вакуум, всъщност вкарах и медитация, визуализация и всъщност от тази книжка се пише на една тетрадка, вие видяхте всъщност във видеото, пише се на една тетрадка такива положителни утвърждения. Защо го правя това? Просто защото това ми помага, в смисъл такъв самата медитация. Аз по време на нея си визуализирам какво искам да ми е бъдещето. Примерно първите 3 месеца, първите 5 години. Горе-долу гледам всеки ден да е различно. Не знам дали така трябва да се прави, не го приемете за чиста монета, но аз всеки път просто зависи на каква вълна съм. Ако днеска искам да се визуализирам следващите 5 години, ще си визуализирам 5 години. Само секунда. Ако днеска съм на вълна 3 месече, ще си визуализирам 3 месеца за напред и така нататък. Просто всеки ден ми е различен, просто защото всеки ден се събуждам с различни чувства и различни настроения. Както ви казах, по време на визуализацията си представям някакви неща. Много често ми идват и някакви идеи. Това нещо го правя тук близките 1-2 седмици. Така че конкретно дали работи, какво ми носи като усещане, не мога да ви дам. Но мога да ви дам някаква обща представа към момента какво чувствам, за пак казвам тези 2 седмици, в които го практикувам. След визуализацията аз се чувствам доста вдъхновена, доста мотивирана и когато си напиша тези положителни утвърждения, това още повече допринася за чувството ми на удовлетвореност, за мотивацията ми. Не знам, сякаш все едно мозъка ми се препрограмира и започва да мисли в работен режим даже. И много често след това даже сядам да си пиша някакви неща, да си правя някакъв план, защото
имам чувството, че някакво вдъхновение в мен се е зародило и то трябва да излезе под една или друга форма. Така че доста мотивиращо към момента ми действат нещата, но така или иначе това не е финална фаза. В смисъл такъв, в момента напълно осъзнавам, че всичко това нещо, което го чувствам, може да е временен ефект, просто защото, нали знаете, смисъл, когато започнем да правим нещо ново, винаги сме в една такава еуфория. Но въпросът е да видим как ще го правим постоянно и какво ще е чувството след това постоянство. Затова обмислям всъщност така или иначе аз записвам нещата, които чувствам, които мисля. Водя си дневник, така че обмислям евентуално да направя едно видео точно по тази тема за сутрешната рутина. Аз вече имам едно видео за сутрешната рутина, в което разказвам. Просто идеята ми е да направя едно обширно видео, в което ви показвам какво представлява самата рутина и да говоря и за тези допълнителни неща, които съм вмъкнала. Но ще видим. Наистина искам първо да го усетя в себе си, да видя дали това нещо ще бъде дълготрайно като ефект. Примерно говорим за близките 1, 2, 3 месеца. Да видя какъв ефект ще ми донесе като цяло дългосрочно и тогава вече да обмисля дали да го правя като видео. Сега ще спра до тук и да, просто ще ви взема с мен да ви покажа какво правя. Така, приключа разговорът ми с клиента. Сега ще изчистя. Чакам само майка ми да мине през нас. После имам среща с момичетата, както вече казах от Mindful, но преди това искам набързо да изчистя, тъй като да, обичам около мен всичко да е чисто и приятно. Най-вероятно ще си пусна някой подкаст или не знам, музика, нещо такова. Обикновено слушам някакъв подкаст, който така ме вдъхновява и да мога по-бързо да мина с чистенето, но сега ще видя какво точно ще си пусна и ще подреждам. Да, може да видите... Също вие ще видите, че вкъщи не е много чисто и подредено, но както в смисъл сте забелязали в моя канал, аз искам всичко да е автентично и така както си е, така че няма как да видите една подредена къща, без преди това някой да я подредил и изчистил. Така че, ето го момента, ще чистим. И това се смеехме сега с шефката ми, която ми се обади да ми честити, че за днес по принцип не трябваше нищо такова да правя. Единът да си е по-скоро за мен, нали, да правя някакви любими неща, като четене на книга и така нататък. Но в крайна сметка нещата се промениха, така че да, няма как. Има и такива моменти, така че ще го отдам на чистене. Няма как. Започваме! Само да ви покажа и какво букетче получих от мама и татко. Просто е невероятно красиво и така много яка трупичка. Нали? Много харесвам такива работи и цветенцата. Просто е страхотно, невероятно. Още не съм готова с чистенето, но така или иначе трябва да сядам за срещата ни с момичетата в Mindful, така че чистенето ще го оставим за след малко, като приключим срещата с тях. Айде кажете здрасти на влога. Здрасти! Здрасти на влога! Направих си един супер бърз и лесен обяд, тъй като имахме останало пилешко месо в хладилника и то бяло месо, което, честно казвам, на мен не ми допада толкова много.
да го ям вече, когато не е толкова топло, имам предвид. В тази връзка реших, бях видяла в интернет, едно момиче беше показало, като имаме така бяло пилешко филе останало, как да го смесим с кир и малко сос. В случая аз използвах барбекю сос. И как това нещо прави месото да е малко по-сочно. И всъщност така се забърках малко с кир, с пилешко месо, с сос. И да, става много вкусно. Като това нещо, както видяхте, всъщност го намазах една тортила с авокадо, сложих малко от бялото месо, сложих малко доматчета и също така сложих и малко чедър сирене и цялата тортилка си я завих така, в смисъл си става триъгълна и я минах през тигана, само за да може ето тази долната част да се запечата и реално да се затвори, става като джобче. Това е един от най-бързите обяди, които си правя. Винаги, когато има нещо в хладилника, първо, ако няма какво да ям няма какво да ям, или ако има някакви неща в хладилника, които не са ми вкусни, в смисъл искам да ги комбинирам с нещо. Също така, когато нямам въглехидрат, тортилата е идеален, пълнозърнеста. Това е пълнозърнест лаваш, по-скоро идеален заместител. И другото, което е, че става много бързо, много вкусно и дори когато имам какво да ям, но има продукти, по които ще се развалят, също се правя подобен тип бързи сандвичи и става изключително бързо, лесно, вкусно, както казах вече. Така че сега продължавам с срещата с момичетата за програмата за март месец, след което ми остана само да се изкъпя и надявам се да има малко време така да не правя нищо, буквално да не правя нищо, да седна да не правя нищо. И това е, то общо взето деня почти приключи. Направо не мога да повярвам, наистина, смисъл все едно буквално преди 5 минути ми е започнал деня, толкова много неща се случиха. Така че продължаваме с деня, продължавам с рождения ден и вече останалата част, която е да се покрижа малко повече за външния си вид и да отидем все пак с Тяната да отпразнуваме някъде. Имахме среща с момичетата и съм си пуснала и волейболния матч да гледам. Това е играят за Купата на България. И да, всъщност днес играят два бургаски отбора, Дея Спорт и Нефтохимик. Всъщност в Дея Спорт играе и моя брат, така че няма как да не следя какво се случва, въпреки че играят в Бургас, в нашата зала. Въпреки това аз днеска нямаше как да отида, но поне мога да го гледам по телевизията. Приключи нашата среща с момичетата по програмата ни за март месец и просто сега няма как да разкрия какво ще е, но това, което мога да кажа е, че има толкова много информация, толкова много неща, толкова много интересни работи, че направо аз вече съм въодушевена и просто, как да ви кажа, нямам търпение да идва и да започваме. Имаме някои довършителни неща, разбира се, които правим, но като цяло програмата е, може би, на едно 70-80% готова. Най-важното е, че идеята, концепцията е готова. Останаха ни само наистина довършителни неща от сорта на да си оформим файловете, визуално да си оправим нещата, които звучат, може би, и дребни неща, но понякога отнемат и малко повече време, защото са малко по-пипкави. Продължаваме нататък. Не знам сега какво ще успея да снимам, но със сигурност ще ви снимам последствие, когато с Тяната отидем някъде да се почерпим. До после. Няма да повярвате, но аз се изкъпах най-накрая. След като го бях планувала за 10:30 да се изкъпя, ето може да видите залеза отвън, защото е 5:05. Аз се изкъпах залеза. Хубавото е, че денят все пак се увеличава и 5 часа все още е леко светло. Но другото важно е, че се изкъпах. Така, и третото, което исках да ви кажа е за тъпата женска логика, че пуснах прахосмокачка и разходих прахосмокачката от тази стая в тази стая. Изчистих и сега ще си оправям косата.
А знаете ли колко коса пада след като се изсуша? Тоест по време на сушенето. Много. И сега пак трябва да мъкна прахосмокачката оттам тук, за да си махне космите, които ще паднат след малко на пода. Това е тъпата женска логика, но някой път страдаме. И както каза баба ми, има един израз: от главата страдали краката, и нищо. Поне днеска цял ден, между другото, не съм излизала. Трябваше да изляза, защото имах няколко задачки навън да свърша, но някои други неща отнеха малко повече време при мен, така че няма да излизам много. Толкова на обяд, то вече е след обед. Така че няма да излизам днес, може би всъщност само когато с Дианата се видим после. Поне ще се направя крачките в къщи, ако не е друго. И така, сега ми остана всъщност да си изсуша косата. И като цяло, мисля, че това ще се измия съдовете, които имам да мия, които съм в мивката, все пак. Може би ще се направя едно чайче и просто ще седна и с нищо няма да се занимавам, защото днеска нямам да готвя, нямам да работя по кой знае какви неща. Днеска е моя ден и искам най-накрая така малко да се го усетя. Така че, освен косата, повече с нищо друго няма да се занимавам към момента. Паркирах вече прахосмокачката, го сешуара и започвам да си суша косата. Привет! Пак съм аз, как се виждате. Не е някой друг, все пак. Направих си едно чайче, сега ще седна да си го изпия на спокойствие. И в общи линии не знам, наистина не знам какво ще правя. Може би просто ще си поседя малко в нищото, да си помисля някакви неща, да обмисля, просто да оставя мозъка ми да дойде на себе си, или не знам как да го обясня, не на себе си, по-скоро да си почине и да няма за какво да мисли, да няма задача, за която да мисли. После трябва всъщност да кача едни сторита в Инстаграм, тъй като започваме така подготовката, записванията започват за февруарската ни програма в Mindful Habits, където, между другото, основна тема ще е грижата за самите нас. И просто искам така да задам няколко въпроса в Инстаграм. Всъщност и тук ще го задам, пък вие може да ми отговорите и като в коментар долу. Какво за вас е грижата за себе си? Чувствате ли вина, когато се грижите за себе си? Защо това е така? Помислете си, нали? Не ми отговаряйте защо е така. Помислете си защо това може да е така. И всъщност, как се чувствате, когато се грижите за себе си? Как го правите, ако въобще го правите? И какво чувствате, когато го правите? Чувство за вина или чувство на удовлетвореност? Ще ми е много интересно да чуя вашите отговори. Така или иначе, съм предвидила да правя видео по тази тема в канала ми, тъй като за мен това е много важна тема. И пак, както казах по-рано, всичко е взаимосвързано и грижата за себе си също може да допринесе и за това да се чувстваме и да изглеждаме по-добре. И много хора свързват грижата за себе си с това, може би, да се гримират, да се обличат хубаво, но вярвайте ми, тази грижа може да е много, много по-различна, много по-дълбока и въобще да е в направления, в които даже не сте се замислили, че може да се грижите за себе си. Така че това е в общи линии. Даже може би първо ще пусна сторитата и след това просто ще оставя телефона за малко. Както може би чувате, продължавам да получавам известия. Честитят ми хора, но в случая просто имам нужда да стана малко асоциална и след този ден, който беше и динамичен и доста неща пак се случиха, искам просто в момента да спра и нищо да не правя. Пак много се отплесвам, видеото ще стане иначе много дълго, така че приключвам тук. И с вас ще се видим малко по-късно. А сега чин-чин, както се казва. Така, приведох се в приличен вид.
Както виждате, си изправих и косата. Не само, че изсуших, вече изправих. И също така сложих малко грим. Аз съм от хората, които не носят много грим. Слагам, може би, 3-4 пъти в годината. Нещо е такова. Даже се спомням, че това ви го обяснявах в видеото за бизнес фотосесията, че да, много яко тогава ме гримираха. Страхотен професионалист е Габи и наистина много се харесах тогава. И по принцип не обичам много грим. И затова сега, както виждате, много семпл съм се гримирала, ама то няма как повече да се гримирам от това, просто защото аз нямам толкова много продукти. А и другото, което е, че ще заприличам по-скоро на панда в лицето, отколкото на добре изглеждащо момиче. И така, между другото съм с едно червило от DM на марката Alverde. Аз обожавам тази марка и имам почти всичко тяхно. Червилото си го купих и между другото на мен доста ми харесва как ми стои. Аз си падам по такива цветове кафеникави. Не знам, добре ли ми стои според вас, но аз доста се харесвам, така че да, готино е. Между другото, чакам тяната да се прибере и да отиваме към ресторанта. Резервирала съм място в един ресторант, в който за първи път ще ходим. Имам много добри отзиви за него и между другото почти всеки път, в който се разхождаме с кучето към центъра на Бургас, редовно минаваме покрай него. Аз сигурно съм се го запазила, може би даже 4 години, може би вече минават откакто съм се го запазила като място, което искам да посетя. Но така и някак си ходихме по ресторантите, които така или иначе си знаехме, че ходим. И да, този път реших и си казах, не, ще отидем на това място, което отдавна се каним да посетим и искам просто да го видя за какво, така, и да се насладя на неговата кухня. И така, това е. Деня почти свърши, както се вика. Аз почти не съм излизала, ама здраве да е. Привет, скъпи хора! Вечерята ни, както може би се досещате, е минала. Аз вече съм в леглото си и съм готова да си легна, да си заспа и да не се събудя 8, 9, 10, 15 часа. Заведението, в което бяхме, беше наистина страхотно и го препоръчвам. The Crazy Family се казва в Бургас. Останахме наистина много очаровани от ястията, които ни се сервираха. И да, и разбира се, вечерта завършихме и с една тортичка, която се разделихме и тя също беше много вкусна, но нея не съм я снимала всъщност. Сега другото, което ще направя е просто така като един завършък на вечерта всяка вечер си пиша в дневник какво се е случило през деня, така че днес продължавам и ще напиша така нещата, които са ми се случили, как съм реагирала, какво съм почувствала в даден момент, какво съм научила днес като уроци, да си мина отново през деня и също да запиша някои благодарности за нещата, които са ми се случили. Една от най-големите благодарности, както може да се досетите, е това, че празнувам поредния си рожден ден. И да, всъщност съм доста благодарна за това. Мисля тук вече да слагам край на влога. Няма какво повече да ви покажа, всъщност, освен, че ще спа. Така че няма да е нещо интересно. И така, надявам се да се видим с вас и в другите видеа. От мен е чао, лека вечер и до нови срещи!